Жребия за определението на програмата бе изтеглен в присъствието на представители на отборите. Двубоите от лигата ще се провеждат в събота и неделя, по изключение в петък. Надпреварата за Купа Бачково ще бъде под формата на първенство в два полусезона. 300 лева ще получи като награда парична шампиона в турнира. 300 лева са предвидени за отбор, който ще бъде обявен за фейрплей тим на годината. Освен това, всяка седмица, след всеки кръг, отборите ще получават ваучери тук за отстъпка от заведението, което се намира в непосредствена близост до терена, където играят двубоите. Има и още допълнителни бонуси за тях. Всеки месец също ще бъде отличаван по един отбор, фейрплей отбор на месеца, който също ще има бонуси тук на заведението. Една от дискотеките в града също прояви интерес да се включи като спонсор. Също ще има награди от тяхна страна, така че награди ще има достатъчно и за всички. В мачовете от първия кръг в петък от 22 часа се срещат Спортинг и Росна Поляна. В събота от 13 играят Ди Къмпани футболен клуб Стара Загора. Час по-късно е матчът Питбул Анти Конти. От 15 е двубой от Железник Казански. Последният матч от съботната програма е срещата Траяна Атила. В неделя от 12 часа играят Ракет и Ударник. В 13 е матчът Фурит Дринк Тим. От 14 се срещат Августа и Стив 14. Атлетик и Авангард играят в 15 часа. От 16 е двубоят Траяна Атила. Матчът с Елисао Астория е отложен за по-късна дата.